Когато видите светлините, когато чуете звука, вече знаете, че нещо витае във въздуха. Нещо, което използва въздуха, трансформира го и го интегрира, за да го превърне в живителна сила на вашето гейминг изживяване. DesktopBG представя GRX Airbender, десктоп компютър за сериозния геймър. Airbender има кутия, специално проектирана, за да осигурява максимално ефективно движение на въздушния поток и охлаждане на компонентите, а от своя страна те пък са неизменно условие за качествен и плавен гейминг и дълготрайно съхраняване качествата на машината. Със своята хибридна охладителна система, използваща комбинация от водно охлаждане и ефективни вентилатори, Airbender балансира доброто охлаждане на компютъра с цена, подходяща за широк кръг геймъри. С GRX Airbender може да се възползвате от най-доброто от двата свята. Този на качествените водни охлаждания и стандартните решения с охлаждащ вентилатор, запазвайки бюджета в разумни граници. Кутията му е достатъчно просторна за отлична въздушна циркулация, но и за допълнителен последващ апгрейд, който да надгради първоначалната ви конфигурация според бюджета и желанията на геймера. Ефектните светлини на компонентите пък ще допълнят изживяването, потапяйки нощите ви в динамичния геймърски ритъм. Airbender се предлага в различни компонентни комбинации, които включват както производителните видеокарти на Nvidia и AMD, така и процесорите на Intel от последно поколение. Готови да ви подадат ръка във всяко ново гейминг приключение. Привлечете въздуха за свой могъщ съюзник с GRX Airbender. Нека геймингът започне сега.